Здравейте! Аз съм Мери Стефанова. И аз съм Любомир Стефанов. Ние сме членове на църква Отворена врата, село Асеновци. Бог ни благослови и ни изпрати във Франция и наистина там получихме доста неща и се научихме на доста неща. И когато се завърнахме в България 2014 година, Бог ни вложи в сърцето служение с деца и събирахме в къщи към колко деца бяха? Към 20-на. Към 20 деца ги обучавахме. И наистина това служение започна да се изгражда в нас повече, в сърцето ни все повече. И знаем, че един ден това ще се изгради все повече и повече и ще израсне в духовен и истински аспект. Ние ще се срещнем с много деца и ще си послужим на много деца. След като повярвахме, Бог започна да работи в живота ни, защото ние живеехме в много скъдност, в много бедност. И работех много, финансите ни не стигаха никъде. И после Бог се намеси в живота ни и благодарим на Него, че сега сме така благословени още от тогава и живеем под благодатта на нашия Господ Исус Христос. Не само духовно Той ни, не само материално, финансово ни благослови, но ни изгради и духовно ни изгради, и физически ни изгради и продължава още. В вярата съм от 1993 година. И аз съм в вярата от 1996 година. Искам да окуража моите братя и сестри да са силни във вярата, защото Бог се надява всяка една нужда. Бог помисля за всичко. Той вече е помислил за всичко. Да ни отпадат, но да го търсят всеки момент и всеки миг. Защото Той е винаги с нас и му благодарим за всичко. Ще видях Неговата любов, колко е огромна.